По традиция ние от DigitalBG ви представяме в ревютата си преди всички премиерни и предпремиерни продукти за родният и световен технологичен пазар. Няма да скрием, такъв е и днешният. Той визуално наподобява Ultrabook, но не е. Изглежда много скъп, но всъщност е по-достъпен, отколкото можем да си представим. Уважаеми дами и господа, представяме ви ултракомпактният бюджетен Asus X201i. Машинката е представител на така нареченият клас Sub-Notebook PC-та. За никой не е тайна, че ретроспективно разгледано в него присъства бестселъра на Asus EPC. Малко хора обаче знаят, че зад абревиатурата се крие Easy to Learn, Easy to Work, Easy to Play. Три словосъчетания, които идеално определят характера на EE. X201i обаче е малко по-различен и изцяло модернизиран, а цената му остава сходна с тази на предците му, малко над 500 лева за по-слабата хардуерна версия. Дизайна на Sub-Notebook определено ни напомня на този на ултрабуците на марката, съпоставяйки го с VivoBook S200i, който ви показахме наскоро, приликата осезаема. Разликата е основно в използваните материали. Погледнат отдалече X201i изглежда метален, но всъщност материалът е лек и здрав поликарбон. Друга смайваща прилика с VivoBook са габаритите, сякаш копирани. 303 мм ширина, на 200 дълбочина и дебелина от само 21,7 мм. Теглото обаче е различно и тук изненада. То е по-леко, с почти 100 грама. Asus X201i тежи 1313 грама, но изглежда достатъчно масивен и здрав. Цветовите му варианти са общо 4 и имат екзотични наименования. Розовият Vivid Pink, черен Aluminum Black, бял Pure White и този, който виждате на екраните си, Sapphire Blue. Дисплеят, който имаме тук е с диагонал от 11,6 инча и резолюция 1366 към 768 пиксела. Осреднено това прави приблизително 135 пиксела на инч плътност на изображението. Зад Glare Type панела с моделна абревиатура B116HW03 стоят AU Optronics. И тук ще споменем нещо за по-любопитните. AU означава Asus Unipack. Компанията произвежда години наред TFT панели за компании като Samsung, LG, Dell, Apple, Acer и много други. Но нека се върнем конкретно върху екрана на тестваният от нас Asus X201i. Средната яркост е 210 кандела на квадратен метър. Резултатът, който отчитаме в центъра на дисплея, е цели 230 кандела. Заключителният резултат от теста ни е положителен. Преминаваме към контраста. Там стойността достига съотношение 456 към 1. Като база за сравнение ще дадем предшественика Aspire One 756, при който същата стойност е почти два пъти по-слаба. Ъгълът на странично виждане е близък до водоравната граница за хоризонтална гледна точка, но по вертикала е по-ограничен. Единственото нещо, което ни липсва е тъчскрина, но там и цената щеше да скочи драстично. Преминавайки през еднокомпонентният отварящ механизъм, стигаме до клавиатурата. Един от големите й плюсове е островното разположение на бутоните. Като минус, но само в определени ситуации отчитаме компактният им размер. Класическият, който срещаме при повечето машини е 15 на 15 мм. Тук обаче вертикалната стена е намалена на 13,3 мм. Неудобство се появява при продължително писане от хора с по-големи пръсти и предимно когато трябва да натиснете бутони, разположени един на друг. Самите бутони са меки и тихи. Хода им е къс, а самостоятелна подсветка не е налична. Тъчпада е почти централно разположен и има достатъчно голям размер. Широк е 105 мм и висок 60. Пръста се плъзга лесно по него. Има мултитъч и два спомагателни бутона скрити в моноблок. Предвид размера си, Asus X201i има достатъчно богата периферия. Вляво са Power Jack, RJ45, HDMI цифрова връзка и два USB порта, един от които версия 3.0. В края маркираме Kensington Lock заключващ механизъм. В лицевата част има само два светлинни индикатора, а вдясно четец на карти памет SD и MMC. Следват аудио изход на 3,5 мм, още едно USB версия 2.0 и аналогова VGA връзка. Вградената камера предава с HD качествен еквивалент. Образа при Skype видеоразговор е ясен, дори на цял екран, няма пикселизация. Говорителите са стерео и са намерили място в преходната част на двете страници към дъното. Мощността им е 2 по 1 Вт и идеално озвучават средно голяма стая. Asus предлагат своят компактен X201i в две хардуерни разновидности, условно наречени стандартна и бюджетна. Втората е двуядрен Intel Celeron 847 с тактова честота 1100 МГц и кеш Level 3 2 МБ. По-производителната конфигурация е двуядрен Intel Core i3 3217U. Той притежава още две виртуални ядра и Ivy Bridge архитектура. Може да се похвали с цели 1,8 ГГц тактова честота и 4 ГБ RAM памет. Вграденото пространство за съхранение на данни е половин терабайт
а за видеото партнира отново интелски процесор. И то не какъв да е, HD Graphics 4000. Операционната система е последният и актуален Windows 8. Батерията, която захранва всичко това, е двуклетъчна, литиево-полимерна с заряд 5136 мАч. С тях той може да издържи около 6 часа с едно зареждане. Asus X201i определено е една от интересните машинки, които излизат в последните дни на пазара. Няма да се очудим, ако в скоро време родните телекоми започнат да предлагат този съд ноутбук в примамливи оферти, комбинирани с плановете им за мобилен интернет.